И сега сякаш тук се хваща. Хора си върви и само го хващам това и се прибивам. Това е мръсновия дявол. Чуш? И вас снима. Ето вижте хора. What's up? I'm very... Yes, I am. Whoa! I just fell. Okay, let's run. Okay, Eva. Bye. Dude, are you okay? Nope. Okay, go. God damn it. Go. And you're gonna jump over there. He's gonna jump. Come on, you can do this. Ето, виж как се прави. Играем на телефона ми се шума. Имам предвид този телефон. Къде сме? Натам? Натам, а ти си кажи на къде сме. Към телевизията. Да. Ще ходите ли в докторската? Да. Той казва. Айде, ще ходим ли? Айде. Може ли? Не. Моля ви, сериозно. Студено е бъдете. Моля ти се близо. Ей, това! И само нека влиза. Кой ще наричи чистата пак, бе? Кой е? Това ще научите от телевизията. Човек, ела сега. Папи! Абе, изпрати. Това е брутално, ако беше на някой. Има на тротуара. Цензура. Stop it! Shut up, Eva. This is fun! Ива, в момента снимаш Undertale. Oh my god! This is Undertale. This is Minecraft. Undertale. Това беше. This is what the end. No censoring, please. No censoring, George. George, don't censor your face. La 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 la. I'm trolling. IQ. IQ test. Не, чакай. IQ test. But you make mistake. Okay, say I will kill everybody. IQ test. Не, кажи I will kill everybody. I'll kill. Ама и така сериозно. I will kill everybody. I'll kill everybody, motherfucker. Stop singing in my ear. Айде там ще Kiara. Лашите я бе It's a деца. puppy. Айде. It's just a puppy.